тук ще правим бързи стъпки, защото много хора са видяли това. Ако имате само въпроси, ще ги отделим. Това е една технология, биодинамична, за създаване на нова градина. Така. Първото е как ще изберем място. За това говорихме вече. Няма лошо място, има лош стопанин, или да не кажа лош, има стопанин, който още не е освоил технологията как да поддържа почвеното плодородие. Така. Това за това не много неща казваме. Дай това. Маркираме мястото, къде ще ни бъдеш. Това го правим ранната есен. Има една пауза от прибиране на плодовете, докато дойде гроздето, която можем да правим такива неща спокойно. Имаме свободни дни. Дай. Ето как сме маркирали мястото. Изискванията за по-сериозно маркиране, за да може, защото тук може да не работим цял месец, като дойдем другия месец, да не сме забравили къде сме маркирали. Ето, издълбани са каналчета и едно колче забито в средата, къде ще бъде бъдещето дърво. Много хора казват, бе, Чичо Митко, ти правиш такива голями дупки, че човек може да влезе в него. Значи накрая ще разберем защо. Даже имах едни гости от Македония, от Делчево. Те са обощави, има сертифицирани произвеждат много хубави сливи, има пчелари, има биопроизводители. Точно в момента, когато бяхме изкопали дупки. Така, най-напред. Ето. Изкопана дупка е сента. Кое е най-важно? Горният слой, първа част на едно място, втората част на другото място. И да знаем да маркираме кое сме извадили най-отгоре, кое сме извадили най-отгоре. Естествено разбирате, че едната почва има повече хранителни вещества, защото там е влизало слънцето, въздух, вода, там са влизали веществата от органичните торове. Ще бъде полезна. Тя ще отиде около корените, където ще има нужда от нея. А горната ще дойде най-отгоре, където ще я подсилваме постепенно цяла година и слънцето и космоса ще ги помогнат тя да стане също добър като си. Така. Ето дните за тази година, вече някои минаха. От календара, всичко това е взето от календара точно до час. Кога е най-добър? Сега тук вие може да обърнете внимание, септември, октомври, ноември, когато ще има време да направим дупките за новата градина. Такива дни ще трябва на Наталия да си подготви мястото за новите череши, защото ставите са от последната група, която гледате. Само нещо да вметна, значи това, както виждате, за 2015, а там има някакъв екземпляр от календара за 2016, който това може да го купите. Да. Останали са от старата година. Не, Не са